18 състезателки се записаха за участие в данското рали, от които 15 се престрашиха да спорят за атрактивните награди, осигурени от община Гълъбово. И тази година надпреварата предизвика голям зрителски интерес, като за доброто настроение на публиката се грижеше известният шоумен Венци Мартинов. На финала Камелия Кючукова успя да победи Станислава Таскова. Спорът за третото място бе спечелен от Весела Георгиева. Организаторите в лицето на община Гълъбово раздадоха много награди на участничките. Всички състезателки получиха ваучери за 10 литра гориво и специално изработени сувенири. За най-млад водач бе отличена Десислава Стоименова. Приза за шофьор-ветеран получи Веселина Желязкова. За единствената жена, участваща с джип, бе наградена Йорданка Цонева. Най-атрактивен състезател е Сашка Тодорова. Заелите първите три места получиха допълнителни награди. За емоцията да спечелиш състезанието. Да кажем, че се чувствам сигурна в себе си, понеже съм любимец на бързите скорости, обожавам да шофирам. Имам все пак 10 години вече стаж, да кажем, и то в друга държава. За мен беше преди всичко удоволствие, забавление и чест все пак да направя нещо за града, в който съм родена. Един от съдиите организатори на проявата бе и заместник кметът на община Гълъбово Пламен Бараков. Тръгнем се да го направим добро. Смятаме, че е една атракция, която виждате събира хора, вдига адреналина. Това е за добро. Тази година е доста богата празничната програма по случай 45 години град Гълъбово. Има и много спортни прояви. Цяла седмица всъщност ще има прояви в града. Да, така е. Програмата е разнообразна, смисъл има и спортни, има и културни мероприятия, има и масови, така по-общонародни да го кажа. Така че целта е да има за всеки го по нещо. Смятаме да стане един добър празник, все пак е 45 години и дано всеки да бъде доволен от празника. На 29 август петък от 18 часа на стадион Христо Ботев ще се проведе футболна среща с участието на ветерани от футболен клуб Ботев Гълъбово. В неделя на 31 август предстои състезание по народни борби, което започва в 10 часа на стадион Христо Ботев.